сте с поредното видео от серията MLM тренинги. Казвам се Красимир Гълбачев, искам днес да ви споделя за закона на големите числа. Знам, че може би повечето от вас го знаят, повечето от вас може би са го чували. Въпросът е до каква степен го прилагаме. 1000 телефонни обаждания на година. Ако направим 1000 телефонни обаждания на година, това са около 3 разговора на ден. Окей, от тези 1000 телефонни разговора, да речем, че имаме 300 презентации. От тези 1000 телефонни разговора имаме 300 презентации. Тоест 700 човека са ни отказали по телефона. 700 човека тук са ни отказали по телефона да направят среща с нас. Направили сме 300 презентации. Естествено, че не всички хора ще стартират. Естествено, че това ще бъдат по-малката част от хората. Да речем, че за една календарна година 12 месеца, 3 разговора на ден, 300 срещи, имаме 50 нови лични партньора. 50 нови лични партньора. Няма значение за какво стартират. Дали ще правят бизнес, дали искат да ползват продукти, дали да се възползват от някои промоции, няма никакво значение. Естествено, тези 50 нови партньора ще има хора, които искат, хора, които не искат. Естествено, ще има хора, които ще мрънкат, хора, които ще се откажат, ще има всякакви хора. Но от количеството партньори, които стартират на година, ще се отсеят едни 5-7 ключови партньора. Нека не са 5-7, нека са 3, нека е 1. Не си ли заслужава да се мине по този път? Не си ли заслужава да научиш закона за големите числа? Защото фокуса на повечето хора от нас, на повечето партньори е върху резултата. Какво тук аз ще получа? Но фокусът ни не е тук. Колко телефонни обаждания аз ще направя, за да си назнача поне 300 срещи? Да, разбирам и знам, че 700 човека ще ми откажат по телефона. От тези 300 срещи ще излезнат приблизително около 50 нови партньора. Да, 250 човека ще ми кажат да си гледам работата или че не искат нищо в момента. И това е нормален процес. Трябва да разбираме как работи закона за големите числа. От тези 50 нови партньора на година, както казах, ще има клиенти, потребители, хоби партньори, ще има продавачи, ще има хора, които стартират, пък се откажат след 3 дена или след 3 месеца. Ще има всякакви, но ще има и 5-7 активни ключови партньора. И пак ви казвам, нека не са 5-7, нека са 3, нека са 2, нека е 1. Не си ли заслужава да се мине през целият този процес, за да можеш да намериш твоите ключови партньори, с които да изградиш един голям, сигурен, устойчив, мащабен бизнес. Не само в България, а и като цяло в много други държави. Не си ли заслужава? Казвам ви го не случайно, защото знам, че когато получим поредните откази, ние изпадаме в депресия, изпадаме в будна кома и трябва някой да идва да ни събужда, трябва някой да ни вдига. Затова има събития, срещи с лидерите, четене на книги и много неща, които човек да използва. Но, пак казвам, минайки през целият този процес, ще излезнат тук и тези числа. Но тези числа няма да излезнат, ако не започнем от тук. Процеса и фокусът, който трябва да имаме, е тук. Защото, организирайки 300 срещи, ние няма как да знаем хората какво решение ще вземат. Ние не можем да влияем на това хората какво решение ще вземат. Ние не знаем кой от хората ще стартира, нашите близки, приятели, познати и непознати. Не знаем какво е в техните глави, не знаем те какво ще видят. Затова не се фокусирайте върху отделен човек, фокусирайте се върху количество, група хора, не върху един. Оттам нататък от тези срещи, които ще направим, ще излезнат 50 нови лични партньора. 40-50 там някъде. Това е средна статистика. Логично, няма как тези 50 всичките да станат лидери, менеджери и да искат това, което вие искате. Това е невъзможно. Никога как няма как да бъдат всички. Няма как всички да бъдат в мрежовия маркетинг, в компания LR или която и да е друга, няма как всички да бъдат част от ваши екипи да се развиват, няма как, това е невъзможно. От тези обаче 50 ще излезнат 2, 3, 5, 7, 1, който наистина съзнателно ще вземе решение за в себе си да промени като цяло живота си, работейки с вас. Така че ключа и фокуса е тук, в това число. Останалите числа се подреждат, ако нашия фокус е тук. Организиране на срещи за бизнеса, за продуктите, няма значение. Тези 50 партньора, които стартират, не всички са за бизнес. Голяма част
може би са само клиенти и потребители, няма никакво значение. Това е техен избор. Това е техен избор, това не е твой. Те така са решили, уважавайте избора на хората. Но ако това число го направите 1000 обаждания на година, за да организирате срещи с колкото може повече хора, ще се получи. Това число приблизително, може са 250, може са 400, не знам. Ще излезнат 40-50 нови партньора, 30-40-50, 3 нови партньора на месец. Много ли е? Много ли е? Оттам ще дойдат тези ключови партньори. Благодаря ви за това видео. Радвам се, че бяхме заедно. И до следващия път. Чао! Може да се абонирате за моя YouTube канал. А ако натиснете и камбанката, ще получавате известие, когато кача ново видео. Всяка седмица очаквайте нови видеа и тренинги за MLM бизнеса, личностното развитие и успеха. Благодаря ви!